Водата в язовир Тича ще стигне за около 2 години. Това обяви на извънредна сесия на Общинския съвет днес управителят на ВИК Шумен Жанета Панайотова. Дружеството не разработва стратегия в режим на питейната вода. Жанета Панайотова допълни, че водата в града се спира често, тъй като в продължение на години не са били извършвани никакви планови ремонти. Стараем се и то, така, особено последната година, да работим в посока на това, да не се налага по време на авария да действаме като пожарни команди. Планираме си тези планови ремонти. Това ни позволява да отстраняваме аварии не само в аварирал участък, а последната авария по спомен работихме на 18 точки. Тези 18 точки ни позволиха, нали, както и предните планови спирания, защото за това бяха планови спирания. Ние предупредихме обществеността, това ни позволи да отстраним доста от авариите. Повече за алтернативното водоснабдяване на Шумен и на какъв етап са проектите за нов захранващ водопровод и пречествателна станция за питейни води, ще ви разкажем в рубриката ни още от деня веднага след новините. Проблемът с безводието в трите шуменски села Салманово, Ивански и Троица е решен. Това заяви пред общинските съветници управителят на ВИК Шумен Жанета Панайотова. Тя поясни, че водното дружество са открили алтернативни източници за водоснабдяването на селата. Всеки един алтернативен водоисточник, т.е. всеки водоисточник на територията на община Шумен, с изключение на публичната държавна собственост, собственост на община Шумен. Едва ли, както казахте, в техния бюджет има предвидени такива средства, т.е. решаването на проблема на тези села е намерен, а финансирането му е във вашите ръце. Предприети са мерки за възстановяване на шахтовия кладенец в село Ивански. Очаква се в рамките на седмица да бъдат доставени помпените съоръжения и всички необходими материали. По отношение на възстановяване на водоисточника на село Салманово, виждам, че кметът е тук. За да се стигне до неговото възстановяване, преминахме през още две немалки мерки, които, съжаление, въпреки усилията ни, не дадаха резултат. Т.е. пренебрежимо малко е количеството вода, което ни позволи да осигурим за селото. А възстановяването на шахтовия кладенец ще осигури на 100% потреблението на селото. В село Троица решението е да се ползва един и същ водоисточник с пивоварния завод в Шумен. Акция за преброяване на домашните кучета започна в община Велики Преслав след случай с нахапано на улицата дете. От администрацията призовават собствениците, които не са регистрирали своите любимци, да го направят. Ако те нямат регистрация при ветеринарен лекар и не подадат декларация в общината, ще бъдат глобени. Санкцията е до 50 лева, а при повторно нарушение до 150 лева. Последният случай с нахапано дете се разигра пред очите на съседи. Това спасява 6-годишният син на Станислав Стойков. Нахапан е бил по главата, целият бил в кръв и с съсед тук, с неговия автомобил, са го закарали до бърза помощ. Имаше две момиченца. Едно момиченце и едно момиченце, ама те са деца. Те като нападнало кучето, те взеха да бягат. Кучето отгоре, а аз утрам кучето. Престои време, обаче кучето ръмжи, към него ръмжи, не към мене. Викам, то сега ще посегне и към мене, ама вече аз съм решил да посегне. Ще го хвана гръцмоля, ще го очистя като нищо. Оказва се, че община Велики Преслав трудно се справя с растящата популация на улични кучета. За тях се грижи частно сдружение с приют. Тези кучета са, голяма част от тях са точно отглеждани в домашни условия и после поради някаква причина пуснати. Аз съм наредил и вътрешна наша проверка за изясняване на случая, за да знам дали вина нося и аз, като отговарящ за всички дейности в територията на общината. За кучето нападнало 6-годишното дете обаче има съмнение, че не е бездомно. Безотговорността на стопаните е страшна. Няма регистрация, няма кастрация. От приюта във Велики Преслав обявиха, че извършват безплатно кастриране на домашни любимци. След него те стават по-малко агресивни. Спират брифингите на щаба за борба с коронавирус. Това съобщи министър-председателят на Република България Бойко Борисов. Считам, че навременните, а дали считам аз, в случая не е най-важно, фактите, когато говорят, е безспорно. И тогава и много богове мълчат. Ние се справихме прекрасно.
в една много тежка зараза и пандемия. Надяваме се да няма втори, трети вълни. Надяваме се всичко това да утихне. По думите на премиера Борисов, целта на спирането на брифингите е да се успокои обществото психически. Това, което виждате в щатите, виждате в света, видяхте, мисля, че ние го избегнахме. Избегнахме го поради няколко причини. Дисциплината на народа. Това, че показахме като нация, че може да се пазиме и да се съхраняваме. Защото безспорното това заболяване е, че дистанцията, дисциплината и дезинфекцията, а това го правят всички възпитани хора, даде възможност да подготвиме болниците, да си подготвиме облеклата, да си подготвиме лекарствата. Огромен труд се вложи, но ние успяхме да третираме нашите болни с това, което света казваха, че е най-сполучливо от първия момент, от първия миг. Не искам да си придавам нито важност, нито да си приписвам заслуги, но това, което правихме, беше чудо. Борисов допълни, че щаба няма да бъде разформирован, за да може страната да има готовност при евентуални по-лоши събития. Информацията няма да бъде спряна, но някакси това непрекъснато включване на щаба не създава чувството за безпокойство. Повтарям, трябва да се научим да живеем с този вирус. Той не е утихнал. Бяхте в Македония вчера, са над 100 случаи. При нас са 25. Той не е утихнал. Но ние чисто психологически искаме да се върнем колкото може по-бързо към нормалния начин на живота. Това е добре за финансите, и за икономиката, и за всички сектори. Така че, а и за психичното здраве на хората. Бойко Борисов изказа благодарности на целия национален оперативен щаб и призова хората да продължат да спазват мерките, за да бъде овладян коронавируса. Благодаря на всички граждани, които доказаха своята дисциплина и успяха да запазят своето здраве и това на близките си. С тези думи се обърна към населението началникът на Националния оперативен щаб по време на последния брифинг. Искам да благодаря на всички наши колеги, които работеха много усърдно, успяха да се реорганизират болниците. Благодаря на всички директори на болници, които проявиха разбиране. И най-вече на тези, които работеха на първа линия и които се справиха и се справят и в момента с този проблем, огромен проблем. Искам да благодаря на областните управители и кметове, защото това бяха едни от първите хора, които се мобилизираха по наша инициатива да създадат областните оперативни щабове, които оказаха решително въздействие върху управление на кризата на местно ниво. Искам да благодаря на всички доброволци, които участваха в този процес, които бяха от най-различни социални групи, най-различни професии, но всичките с една и съща мотивация да бъдат полезни в преодоляване на кризата. Професор Тодор Кантарджиев каза, че благодарение на дисциплинирания народ и на временните мерки, броят на заразените и починалите в България е значително малко в сравнение с останалите държави. А сега, както казват някои колеги, трябва да се лекуват психическите поражения. Гравно в тези, които не си взимаха лекарствата по време на коронавирусните противоепидемични мерки. Доцент Ангел Кунчев отбеляза, че все още събитията са доста динамични, но въпреки това идеята е от 15 юни да отпаднат заповедите на здравния министър Кирил Ананиев. Като остане универсалната препоръка за хигиена, дезинфекция, спазване на отстоянията и за хората, които са с клиника, носене на маски. Въпреки че се спират брифингите на Националния оперативен щаб, той ще функционира до 31 декември.
Националната агенция за приходите смекчи процедурите за запечатване на търговски обекти, в които е установено нарушаване на данъчното законодателство. До наказателната мярка ще се стига едва след изследване на цялостното данъчно поведение на търговеца и само в случаите на доказана недобросъвестност, тежеста и евентуална повторност на нарушението, тип и големина на обекта, установена значителна разлика в касовата наличност и други. Незабавно запечатване ще се прилага, ако отлагането води до липса на въздействие на мярката, например при сезонна или временна заетост, както и при липса на фискално устройство в обекта. Промяната е в резултат на обществен дебат с участието на експертите на НАП и най-големите браншови организации в страната. Под 346 лева е била линията на бедност в Шуменско през миналата година, при 413 лева средно за страната, а в столицата 589. По този показател областта заема 20-то място сред 28-те области. Под прага на бедността живеят почти 40 000 души или 23% от населението на региона, обобщава статистиката. Системата за социална защита има съществено значение за редуциране на бедността. Данните от изследването показват, че ако от доходите се изключат социалните помощи, равнището на бедност се повишава с над 10%. Най-висок е делът на работещите бедни с начално и без образование, както и сред самотно живеещите възрастни, самотните родители и домакинствата с 3 и повече деца. Материалните лишения, на които са подложени, са редица, показва изследването. Почти 44% от хората не могат да посрещнат неочаквани разходи със собствени средства. Близо 40% нямат възможност да си позволят едноседмична почивка извън дома, а 33% се затрудняват да си плащат на време разходите, свързани с жилището. Месо, пиле или риба всеки втори ден не могат да си позволят 28% от хората, а 21% се ограничават по отношение на отоплението. Малко под 8% не могат да си позволят пералня, близо 4% цветен телевизор. През 2019 година в областта 18,5% от населението живее с материални лишения. 31% са били в риск от бедност и социално изключване. Безработните, които сключат трудов договор за сезонна селско-стопанска работа, ще запазят правото си на месечни социални помощи. Те ще имат право и на помощи за отопление, ако отговарят на всички други условия. Запазването на правото на подкрепа се гарантира с промени в правилника за прилагане на Закона за социално подпомагане. В срок до 31 октомври трудовите възнаграждения и свързаните с тях плащания от сключени договори за краткотрайна селско-стопанска работа няма да се считат за доход при определяне размера на социалните помощи. Това гарантира на безработните, че няма да бъдат лишени от подпомагането, което са получавали до момента. Във връзка с задължението им да полагат обществен труд 14 дни в месеца е необходимо до 3 дни след сключването на трудов договор безработните да уведомят дирекцията социално подпомагане по настоящ адрес. Баща и син от разградското село Китанчево са задържани заради лихварска дейност. Окръжната прокуратура в Разград ще повдигне две обвинения на 46-годишния баща за лихварство и пране на пари. 30-годишния му син ще бъде обвинен в помагачество. Досъдебното производство е образувано още през месец януари. Престъпната дейност се доказва и чрез специални разузнавателни средства. 46-годишният баща е разполагал със солидни фирми, закъсали негови съселени, често вземали пари в заем срещу лихва и материален залог. Той е изисквал до пълното погасяване на дълга, автомобилът с големия и малкия талон на длъжника да остане на съхранение при него. Така разследващите са иззели 22 автомобила, паркирани на поляната пред луксозната къща на бащата и сина. При претърсване в имота са намерени 500 грама златни бижута, лаптоп и около 20 000 лева, както и газов пистолет и няколко нотариални акта. На името на бащата се водят 3 къщи и около 8 декара земеделски земи. Съпругата му пък притежава апартамент. 46-годишният мъж получава субсидия за отглеждане на животни, с която обяснява луксозния си начин на живот. При претърсването обаче са установени едва 50-60 овце в двора му. Три бързи производства за съхранение на дърва за огрев без задължителна горска марка са образувани по време на проведената в Каулиново вчера специализирана полицейска операция за противодействие на битовата престъпност и контрол на движението по пътищата. По време на акцията вчера са проверени 26 души, поставени под карантина.
На адрес село Климент униформени установили, че 48-годишен мъж е напуснал дома си и по този начин е нарушил наложената му 14-дневна изолация след завръщането си от чужбина. Образувана е преписка, материалите по която са докладвани в районната прокуратура в Шумен. Проверени са били 90 моторни превозни средства и 112 души. Установени са 42 нарушения, 9 от които за превишена скорост. Извършена е проверка на 11 криминално проявени. Плуването да стане задължителна дисциплина в училище настояват от Българския червен кръст. Неправителствената организация поставя въпроса не за пръв път, като мотивите са затлъстяването сред децата и заболяванията вследствие на обездвижване. Въвеждането на плуване в училище ще намали значително водния травматизъм, посочват още от БЧК. И допълват, че водните спасители от организацията са подготвени за предстоящия летен сезон. През 2019 година в България са били спасени от удавяне 3783. Жертвите са били 96. Оптималният вариант е на един спасителен пост да има по двама души. Ако указанията на водните спасители не се спазват, те могат да потърсят съдействие от охраната на плажа или от полицията. Общо 30 000 цветни стръка ще бъдат засадени и оформени в различни цветни фигури в градини, паркове и градски площи в Шумен. За първи път целият разсад е произведен в двете общински оранжери, стопанисвани от общинското предприятие Паркове и обредна дейност. С летни цветя вече са обновени градинките около паметника на Васил Левски, пространствата до театъра пред сградата на община Шумен, пред паметника на Съветската армия на площад България, в градската градина и пред читалище Стилян Чилингиров. Предстои през следващите дни да бъдат зацветени площите пред Съдебната палата, пред паспортната служба, пред банката на площад България и в парк Студентски. От община Шумен се обръщат с апел към гражданите за опазване на зелените и цветни пространства, които радват жителите и гостите на града през целия летен сезон. Какви са възможностите за алтернативно водоснабдяване на Шумен на фона на намалелия обем на язовир Тича? Има ли опасност от воден режим и на какъв етап са проектите за нов захранващ водопровод и пречествателна станция за питейни води? Отговори на тези въпроси дадоха специалистите от ВИК на днешната извънредна сесия на Общинския съвет. От водното дружество представиха и видеоклип, който показва състоянието на старите шахтови кладенци и сондажи. Сме поизчистили малко терена, за да имаме достъп до кладенец номер 1А, така се води, по номенклатура. Западно от нас, около 300 метра разстояние е другия кладенец, който е номер 1. Но в повечето случаи са идентични по състояние, което виждаме. Нарочно поизчистихме, за да могат хората да имат достъп. Надяваме се, че в най-скоро време ще има и проучвателно водочерпене, за да се измери в действителност колко е дебита на всеки един от кладенците. И чак тогава би трябвало да се оформи някаква такава документация, с която да се предприемат мерки, дали е достатъчно икономически целесъобразно да се възстановят и да подадат вода отново за Шумен. Така, напоследък доста актуална темата за възстановяване на алтернативните водоизточници на град Шумен, които някога са подавали вода към града. И по тая причина в момента виждате в кадър състоянието на един от тях. По номенклатура, който се води, дълбок сондаж А1. С годините, поради намален дебит, значи тази информация имаме от колеги, които са работили преди нас. До 1993 година той е бил в експлоатация. В последствие, поради намаления дебит, е прекратена дейността му. А
Всички кладенци са в подобно състояние на този. Впоследствие ще видите кадри от тях. Липсват както помпи, така и елтабла, захранвания с проводимост през жерета. А по същия начин стоманените тръби, които са експлоатирани до 1993 година, също са в окаяно състояние, тъй като не са били в експлоатация. Може да видите част от дълбокия сондаж. Това е вертикалната колона всадна. И има доста за възстановяване като обем дейност. Необходимо да се направи физико-химичен анализ на тая вода, защото от 1993 година насам може да има и някакви промени структурни във водното тяло. В зоната сме на този кладенец А1 и само за информация мога да добавя, че допълнително дълбочината е около 120 метра. В бетоновото помещение, това което виждаме на среща, се е помещавала помпената станция, която изпомпвайки нагнетява впоследствие в водопроводна мрежа водното количество, след което по един общ водопровод от всички кладенци, които са 7 на брой, тази вода достига до един черпателен водоем, който пък служи за изпомпване от една основна помпена станция в посока водоем 7000 за град Шумен. Тема е необходимо задължително и подмяна да се направи на всички тези стоманени тръби, които не са работили вече 37 години. В момента се намираме в санитарно-охранителната зона на кладенец номер 4. Нямаме информация какво е състоянието на водата като дебит, като химически анализ. Не разполагаме с данни дали е годна водата за консумация. И състоянието е видно, нали, от кадъра, който наблюдаваме. Няма наличие на тръбни части в него, няма помпа, която да е в самия кладенец. Също липсва и ел захранването, което някога е функционирало до тук. Без трафопост, без жерета. Дълбочината на този кладенец е около 130 метра. В момента се намираме в зоната на дълбок сондаж номер 5. От видеоматериала е видно в какво състояние е този дълбок сондаж. Идентично е състоянието на всички други кладенци, които бихме могли да посетим. Но това е алтернативата, която би могла да осигури допълнително водоснабдяване на град Шумен, но се изискват нови измервания на дебити и химико-физически състав на водата. Има част от санитарно-охранителната зона, виждате стълбчета. Отново лисват елпроводите. Липсва и помпата, която е функционирала някога. Съществува част от тръбната мрежа, през която се е насочвал потока към основната помпена станция в квартал Мътница. Сами може да прецените в какво състояние е. Това съоръжение. В момента виждаме една помпена станция, която е главна за цялата система Мътница. От нея, чрез черпателен водоем, водата е постъпвала в водоем 7000 на град Шумен. Но след като вече не работят всички помпи, всички дълбоки сондажи, които са част от системата, и нейното функциониране също е прекратено. След малко ще видим на видеоматериала какво е нейното състояние и отвътре. За да се възстанови и започне работа,
помпената станция, получавайки вода от 7-тях кладенеца. И необходимо това всичко се възстанови с нови помпени станции, нови помпи, помпени агрегати. Виждате част от системата, която е в момента изоставена. И след като стане това възстановяване, е възможно подаването на вода към град Шумен. На извънредната сесия изпълнителният директор на Български ВИК холдинг и бивш управител на ВИК Шумен Илиян Илиев заяви, че холдингът няма как да финансира възстановяването на дълбоките сондажи край Мътница, които да бъдат ползвани като резервен източник на питейна вода за Шумен. Илиян Илиев беше категоричен, че до изграждането на водоснабдителна система Дунав е вариантът, който ще осигури надежна алтернатива, като основен водоисточник остава язовир Тича. При този вариант цената на водата няма да скочи драстично, но увери изпълнителния директор на ВИК холдинга. Ще се направи схема, която действително най-малкото отражение в цената. Това са три ВИК оператора. Процентно прората на тях ще им бъде разпоредено да използват част от водата, така че да се поддържа Дунавския водопровод и естествено, че основен доставчик, пак казвам, ще бъде язовир Тича. Няма процента, който ще се взима от водата от Дунав, не би трябвало да окаже огромно влияние върху цената. Разбирате ли, това е идеята на този водопровод, но въпреки това да го имаме, защото не дайте Боже да стане нещо с Тича, дори и скъпа вода, само Дунав, но има вода. Близо 4 часа продължи извънредната сесия на Шуменския общински съвет. Съветниците гласуваха да бъде отпусната сумата от 5000 лева за закупуване на нивомер за язовир Тича, но не подкрепиха предложението за сформиране на временна комисия по проблемите на водоснабдяването.